Мене ми е друга идеята да стигнем. Върнахме се. Късно е. За пореден път. Чай не ми мърда и мишката, бе. Който мърда мишката, бе. Няма такова нещо. За пореден път ни заби програмата и за другия път ще работим на това как да го правим. И това е. Това е като цяло. Започна Биг 55. Бигът ми е. Колко стана като турнирите, които играеш общо в момента? В момента са 6, чакаме още един след половин час и още един след още един час. Нещо подобно. Не забравяй да пиша някакъв. Чакаме чайнинджа в Смитсите. И съответно Биг 162. Още два турнира има, които ще започват. Так. Извиняваме се за поредното забиване, но още изучаваме от какво се получава. Връщаме се в нашото студио с Спирита и Зографа. Зографа само гледа. Зографа само гледа и чака, но и играе. И гледа, и играе, и чака. И чака, и ядов. И яде. Чака си ясата. За тези, които са се включили, Спирита играе неделни турнири. Той може да ви каже кои горе-долу. Ти може да ги кажеш. Скуп 23L $27, The Hotter 75 Turbo, Mega Deep Special Edition. Не знам какво значи Special Edition. В Узмиците. Скуп малко 24... по-голям е от нормалния. Ага. Скуп 24 215 долара. Скуп 24L. И Bigger 55. Абсолютно яки стандартни турнири. За всички хора, които са били миналите пъти, знаят, че е най-много нестандартно да ни забие. Но ще го правим и това. Така. Добре, давам и не резваме. А така, казвай, ако остана, че забавям някога. Да, бе, аз те гледам, че се отплесваш. Колко си? 20? Ами измени масата. О, 20. Блин да си петици. Ще бутаме ли пешка? Ето от 27. Той не има балкана вече няколко пъти. И с 20 блин на 108 нямам фолд в тази игра. Въпреки че изглежда леко защита от малкия блинд Марейзна поне два пъти вече. Откъснати позиции си рейзва. И тук нямаме много големи опции. Към доста агресивен играч рейзва. Колко трябва стака, за да го помниш тук? Около 9000 ще платя, не, със сигурност. Вече не знам точно колко. Нали забравя дама би доста? Да. Като цяло на турнири, ако е около нулата ситуацията, дори съвсем леко на плюса са примерно, по-скоро ще фолдна в повечето ситуации, такива които са all-in. Така намалям вариацията изключително много. Просто по-рядко съм all-in. И по-рядко рискувам голяма част от стаката си. Странен въпрос от бъкфолите. Това, че не турнира си на супер висок блинт, думите, които ще почват. Не.
Може би бил бъкал един Кенши Гас, който не е толкова опитен. Аз моите решения си го взех. Чакай, че тук влиза в момента, но кажи се пак, че от мен това ми е интересно. На едни турнири си с блинд 1000-2000 бивано, в другия сега почва е на 10-20. Аз се отговорих вече на въпроса. Може би това, че не те слуша, не е проблем. Не, аз така мисля. Ще гледам записа. Това е интересно, тук може да къде си бъде често. Гол, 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 тренер. Това е твой човек най-вероятно, тренираш го. Да. Това ли е? Един ходът. Как се справя? Ами добре. Вау. Не са трябва. Това можеш да ги бъде, аз съм в тези петици. Осна, ако трябва на позиция, тия петици можеш дори да вляза в лунни сякаш. Да, с това ще я питам. Защото все пак е на защитак на големия блин, той е гуснак с голям стак. И гуснаците с големи стакове резват тотално доста. Пък и с малки стакове си резват доста. Просто са доста агресивни. При цяло гуснаците резват доста. Утранна. А, сега утранна. Утранна, прекалено често резват. Тока няма как да спре. Алтернативни доставки имам интернет на телефона, но иначе оптиката е до тук, така че трябва да спре тока, за да спре интернета. Ако спре тока, ще спре интернет. Да, но тока трудно спира тук, където сме. Да, в смисъл... Всъщност не знам кога се случва. Да кажем, че ние сме на едно специално място, където тока рядко спира. И сега гледа се по час спира тока. Да. И директно ще знам кой ме прогледа по ме. И то геймбол? Да, да, всичко се записва, това вече е... Като спре тока се подготвя да не разглава. Си ми даме, ние ще и това е така, между другото. На лаптоп и телефон и докато дойде пак. Намерете къде сме. Ма не е добра игра. Не е добра тази игра. Защото ще ни намерят. Шест маси. Някой по-хак, то може да дойде да резне и тока. Сложно и се случи това, което може. Няма как да обясняваш всичките взе. Но то не е само нещо, кое знае какво. Да, те не са станали някакви грандиозни, но... Може само някой да попита за някой ръка, те е по-добре да я обясни. Все пак има дилей, и за да си спомня, е по-добре да даде повече детайли, ако пита за конкретна ръка. Да, защото като с 6 маси... се умещат нещата. Не е пълно да пита с по-пидама там, що не рейзна, да кажем. Ами малко по-подобни въпроси. Защото по-пидама ти имаш нон-стоп, винаги. Ами да? А, вече няма. Пак имаш. Нямам бе. Имаш бе. Мисля. Мога да погледаме. Точно е рано да видим другите българи какво правят. Не, не е много рано. Е,
да влезат парите там. Тебе ти прецакаха кеша на почивка, да? Да, много тъжно. Станаха и си тръгнаха, тръгнаха и си станаха. Преди години никой не ставаш. Цялата банка, или... Имаха си стратегия хората. А? Имаха си стратегия хората. И банкро менеджмент, а не като сега. Или ще го бъде, или няма да го бъде. Така е. Като ти от нея няма да вземаш цялата банка. После пише, чака да депозирам, wait, wait. Разбирате се за другия ден да играете пак. Да. Ето тук е един въпрос с дилей. Моля да обясни, фолт има 5-6-7 вале с 6-9 на търга. Помниш ли тази? Да. Обясни. Не обясня. Разгледа съм това салянно на фолк. А така наистина е трудно, като ръката била преди 3 минути. И аз дори не си спомням на коя маса беше. Аз спомням така, да. На фопа му беше прекалено малък залог. Вече натъгна с втория си залог, успя да му убеди, че има голям шанс да все пак да има по-добата ръка от новете. Можеше и спокойно да удага и варената. Но като цяло Коколна има все пак доста неприятни карти на ливъра. Може да продължи да блокфира, става прекалено голям пота. И като цяло ръка да не е много лесна за игра. Дори да платим. Удряме се, доста draw и board. И на такива бордове обикновено си рейзвам, когато имам сет. Хората с някакъв overpair ще ми е трудно да фолднат, при положение, че има и flush draw долу. Виждате, човека е фопнал нъца обаче. И с това ще му е трудно да фолдне. С нъца ще му е невъзможно. Той ли беше рейзър в ръкъл? Не, той беше големия бред. Не, не бяхме платили. Да. И той е от големия бред. Милиона най-рано-рано ще си избираме. Ти пък сега точно го казах, като не види седна. Не стейте, че ти се шал да сгълваш. Тук го влезе в някаква серия. Тук с отдамата. Май с такова. То 25 бин, нали колко са такова? Не, той има по-малко. А, той е по-малко даже. Леко защита, обаче все пак. Съдавам се вижда прекалено силно за фолд. Ако беше резнал от рана точно с този стат, можеше да му фолдна. В смисъл от първа. Имаш какво отиграваме тук на този пич? Мога да за кеш класа. Вие като рано тъжите току-що седна на маска и мина резна. Той ще фон току-що е седна. Да, ба. Първа ли тази? Да, първо току-що. Ти стака ти е цяло окей. Тук си върви коучинг на едно друго ниво отстрани. Прилична ръка. Сега една дама. Няма дама. Динаха. Не се дава динаха. И стана супер нова, ели? Да. Нищо, той е с по-голем играч. Чай, гледай тук какво би дама. Това би дама ще е по-ме. Все пак супер нова бутъл там. 20 блинда, по-видава светите от бутона. Ще бъде леко, може би, соло даже, ако продължа да мисля. Един не лош флоп. За по-видава срещу четворки. Не, да, така се слой дамата е стандартна. Да, бе. Ето го въпрос. Защо с поки дана сютът на милиона от бутона отворихме 5 блайнда? Ти не можеш да е било истина. На коя маса, то това ще е... На какво каза той? На милиона. Сега ще върнем да видим, не ми се вярва да стане. Не милиона.
Ако е станало, ще е много странно. Жълто отвори много. Не. Е, мисля ли някакъв явно? Мисли. А, да, мислях, че 120 блин да поне някаква причина. Ага. Явно съм уморен, наистина. Така, тук е сой дама на сой поп стандарт на кадъл, да вържи нещо. Осмичка. Няма осмичка. И аз така отпадам. Така, какво да правим? Поне виж, честитът ни няколко пъти за си отпадна. Честито отпадна, браво. А това е между другото да видите и тази страна на турнирния покер, която не е толкова розова, която всички си мислят, че някакви хора сядат в неделя, играят три турнира и ги печелят трите. Това е много далече от истината. Бе, бъсваш си яко постоянно, не? Постоянно си бъсваш и вариацията изобщо не ти прощава. Дори да играеш перфектно, съвсем спокойно мога да се ти дигат от където искаш. Ето също наглед се вижда как когато човек играе уморен, допуска такива елементарни грешки, които в принцип ако съм наспан добре и отпочинал, никога няма да случи това да резна по 5 или да не видя нещо, което е сравнително очевидно да кажем. Тук при теб има и друг фактор, защото ти все пак играйки и говориш доста, обясняваш някакви неща, имаш фактори, които те разсейват, но има и нещо друго, поне според мене. Примерно, ако решиш да играеш по-малко маси като цяло, речеме просто 4 турнира да играеш или нещо от сорта, това би било една много добра тренировка за... Всъщност за всеки, който стримва, би била една много добра тренировка да си излага мисловния процес, говорейки. Защото като си ги кажеш нещата и те... Нали, това е малко като писомоторния начин на заучаване на уроци. Чакай малко. Чакам. Чакай, че ми знай. И какво? Ако искаш да ми за тази ръка. Защо го вежда? Да, кажи си за ръката, че ти е прясница. Какво казва? Много долу е долу. Човека не иска много дава да вижда ръгива. Ще падне някаква опасна карта, ако ми заложи, ще бъде трудно решение. И стакът ми е такъв, че ми се стои подходящо да се стакна просто. Продължи. Дойде му двойка. Ала Каро? По-добре е да му дойде двойка Каро, отколкото да не му дойде никаква двойка. Малко се съмнявам вече. Истината на това твърдение, като гледам. Той е заготов лошо от тъгната. Направо да спаси Ива. Направо съм спаси. Той бедва също 5 човека все пак. Да минат осата. Тие сега дай се чуя да не ги чекна. Той може да е готин за чек рейс. Неприятна карта на търга сега. Неприятна, да, защото няма какво ти даде. Проблемът е, че той наслага често на сой поп, когато чекнем на фолк. Но пък доста бързо ти плати. Дай ги, чиче! Смък! Какво мислиш за Spin & Go и другите нови формати на MTT? Попи седи има нашия, бе. Пак ти хима. Той си има поп. Нищо не мисля, не съм играл Spin & Go. Ама мислиш, че са добри за световния мир и така нататък? Ти го говорихме по-рано, но се говори това, което се занимава също. Аз... Мати забравя много бързо. Да.
Явно е стигнал разговора за грозната страна на турнирите и пеше мрази живота. Така това го разбрахме. И некато да не ги беше. Не ти си доста агресивен на лодно. Тук е. Е, тази новата маса е гадна, аз отвори. А, това е само за новата. Някакви ме пиваме. Принципно не прибягвам до енергийни напитки, но днес усещам, че ще се наложи. До какво не прибягваш? Енергийни напитки. А. Какво мислиш за... Кой е най-коварният стак за игра на турнир? Говориме, когато на масата имаш адекватни играчи. Аз, примерно, съм забелязал, че най-големи проблеми имам с стаки между 30 и 40 блайнда. Тогава, може би, най-неприятно е като отвориш ще три бетна с някакви прилични ръце да дефендваш и защото малко се изменя цялата работа, защото три бета все пак вече ти става голяма част от стака. Не можеш така волно да си плащаш. Еми, паткаш ги целите, бе. Хубав отговор, да. Не, абсолютно сериозно. Има план, задействаш по плана. Тук сега какво стана? Пак ударява. Как се озовахме от тук? Че не се чуя някой, ако има спотия, няма ли да бе. Озовахме се, като дефенднахме префа по големия блинд. Имаше резо 2 блинда, още кол. И ние с този стак имаме следното да подходява стак да дефенднем. Защото плащаме само 1200, долу става 9000. И общо взето, е това, че му е малък стак е окей като цяло, не е някакъв голям минус. Защото го играем по-лесно след фолба. Та, паткаш ги бе, като не знаеш кога правиш. Като не знаеш какво се случва. Не, но между другото около 30 блинда е стак, с който спокойно можеш да се защитиш с някакъв олен, ако са 3 бетнат. Да, ма и 3 оф. Любимата ми ръка. Разказваме се поти за нея. няма да коментираме тази ръка. Това е баязваше и така голям. 7-6 лет, а? Последния път ми бях фолнал от малкия блинд. Иначе два пъти го бях откаднал преди това. Виж. Тотален респект, 4-2 доминираше го между другото. Не, трябва показваш. Да му шълна и аз двойка. Няма как. Спири, виждаме ти банката. В момента на екрана. Коя банка? Фуки е. Тя е тази откритата, но откритата между другото. И част от нея я изтегли. Това тук със Содама, ще ги паткаш ли? Аз съм мисля, че много подходяща за паткане тук. Да. Содама много коварна така. Не, мисля, че винаги има да сойпо. И така, даваме си имаш 30 подънки. 30 май ги няма, знаеш. Абе, ти си оговориш, че имаш. В смисъл 25 ги пише май на кълбата. Аз като отпадам с по-малко от 30% не съм бъствал за живота си. В някакъв момент имаш 30%. Просто на някоя улица ми излизат 30% equity. То колко човека останаха на този турнир? Там бая бързо се превъртят нещата. Къде бе? Но той е горе трябва ли? Да, малки скуп. Ти пише 3800. Ага. Има ли? 2200 са в парите. Браво, бе. Ние ще кешим ли се малко? Той турнира не е почнал още. Не започва. С дамите... Не знам тук какво да я направим. Еми, ще и дойде дама. В смисъл, по-добре да дойде дама купа, отколко не дойде дама. Еми, не мислиш ли? Тук взимаме му 1000. И аз му виждам стака колко му е. Не мисля, че има много тук значение коя дама идва от тестето. Добре, ще го върху. Ако дойде още една дама купа. Да. Ще звъним ли на Стас?
Аз ги със стрима, ако дойде втори дан. Честно казвам, съм малко извън, нали трябва да платя само. Може би трябва да платя. Сега, ако с 100 стаки бед на 1000 фолни шага... Видя ли? Това... Като те неща хвилят, нали, първо и после... Да. Спряме ти вюра. Той ти вюра спря. Невероятно. Защо ми спря ти вюра? Е, ако не спряме, толкова ще спря ти вюра. Той, това просто спирата не искаше да види тази ръка. Но то спря преди ръката ми. Истината винаги ще... Отвори ме ние репер да видят ръката, че те няма. Видяха я, бе. Видяха ли? Абе, аз се пусна три пирамиди. Пък няма проблем. Трябва да спреш звука на компютъра на спирата. Аудио. Тук ще кажеш, не гледам ти бил. Но те така се случват нещата. По-добре дама купа и фул хаус, отколкото... Право спири. Тази ръка беше невероятно добре изиграна. Аз не знам, защо човек толкова мисли при закон. Той ще се лува в този момент. Да. Е, мислите ли си коняй? Абе, по-скоро към Чедри бях. Около 3 според мен. Поздрав с Рафа и Доминато, благодаря. Приемаме всяка поздрави. Ако искате, може да поздравим някой от ваше име в ефир. Аз ще ме поздравя пената, който ми звънна. Поздрави го. Ще поздрави го и трябва да пусна нещо. Примерно, може да му пуснеш някоя любима песен. Ще ни спрят звука после. Ти момче се спука не искам въпрос. Кой ти е идеал за играч? Искаш ли на някой да приличаш и да постигнеш повече от него? Това е някаква песен. Кажи, че е за графа, за да се успокои малко. Не. Е? В смисъл, не е за графа или чеки нямаш идеал? Що се смееш? Нямам идеал. А искаш ли да постигнеш повече от някой? Повече от за графа, но то това... Шегички. Това е те наречения синдром на тъпотията след втория час. Да, има го, това е реално нещо. Това е реален синдром. Има го реален синдром, даже не знам какво може. То по принцип, при вас от първия час започва. Че я бих кога ще угасне тока. Чакаме да видим. След 6-ти час има рязка опасност от намаляване на мозъчния капацитет. Защо пусна на хората? Е, има ли звука де? Е, аз мисля, че се е видяла ръката. Ще ги няма мъжото, ако е колно. И тогава... Без преди ли върше най-. Е, бая мисли слово, но си околен. Това са, е, това са 6-7 секунди. Е, не, видя се. Видя се, видя се, това е жалко. Чак се. Това беше за най-добър въпрос, не за боя. Да, за най-добър въпрос е, но... Той ще си пита, си пита си окей въпрос, човек. Да, бе, човек си задава въпрос. Задавайте и вие. Валенца, колко ми е да? Около 22. Къде му е стаца на Шведово? Тома в май. Не бе, Тома, вие също беше на маска, като се гинахме така. Няма значение.
Това за първ път се случва днес. Може би трябва да чекнеш между другото. Не съм сигурен дали е добра карта. Тази е оптималната карта. Жени втори. То е пак бета. Мислиме за този обед. Ку? Филип, гледат ли малки деца? Малко ги има ли? Това е отвратителен този обед. Супер гадния. Супер гадния. Супер гадната карта, аз това просто не знам. Аз му живото ще ега си кона, без да претендирам, че е правилно. Еми, още сме в турнира. Едно към пет. Не, глупости, то е едно към 6. Не, не знам, няма да се меша. Много тъжен история. Тук ще чакам някой специалист турнир да се включи в чата, се надявам, че има някой. Често казвам, смисъл би дял да има. Но тръгна проти по-бързо. Ай, шанс поради тебе те гони, защото си мисли, че си на някакво слоп-поп и някакви такива. Това не съм виждал от опит просто. Не съм виждал такъв залог да е блъв. И аз имам 17 000, той не би ли трябва да го фига поне малко да се опита да ми застраши стака. Тоест поне да заложи 7 000 или 8. И той ти го застрашава с този бед стака, с тия блайн. Да, защитава. Да, но той ми иска по-малко от една трета от оставащия ми стак. Какво значи ли застрашава? Няма. Мисля, той може да си има и флъш, може да си има и осмица. Поне аз мисля, че осмица беше доста вероятна. А са? Обаче даже кой има? Тук се скрива тя шеги. Шеги? Цялата? Аз тук ще бях си кона между другото. Аз така отпаднах на турнира. Същата ръка между другото, е така отпадна. 63? 62 фокна флъш, дроби ги и 64. Ами ти викаш чах. Трябва да замислиш една кона. Е ти кона? Така ли? Вече... Ето го флъждано. Тръгна ли? Виждаме в бъдещето. Е тук си кона. Тъпо. Тъпо и тъжно. Тъпо и тъжно, да. Също си лесен фокната ми. Естествено, че е лесен, но е тъжен. Защото може да ни дойде веднъж във времето и ако го видим... Чесен, не казва естествено, защото в принцип от нашата аудитория съм сигурен, че не е естествено за 100% от хората. Така че не е нужно да използваме такива... Извини се! Извинявай. Кой ще е следващия ни гост? Зуй! Как аз това му трето за ставдневник? Недвиоди... Надяваме се да е Валери, но все още нямаме потвърждение. Не Варото ли имам? Кари се, че те... Недвиоди? Не знам. Виж какви хубави отзиви има от вашия коментар. Да, да, бях. Да, да. Благодаря. Но... Искак, може да почнем да ви разказваме вицове. По-добре, не. Надяваме се следващия ни гост да е Валери, който е една... Легенда, турнирна кеш. Легенда в Палацо и Венецианеца, между другото, да. Също. Всички го познават там. Играл е стотици турнири в Вегас. Кеш няма един път. Не, наистина, надяваме се, че ще се съгласи и ще дойде, защото е доста зет. Тоест, аз си мисля, че се базикаме с него и може би е прав. Не напълно. 162-ката регна ли си я? Ще регна. А? Ще я регна. Тук получаваме. Защото най-почнала. Имахме 30%, все още имаме.
Вече нямаме. Почнаме. Ти си говориш колко дни за записано чувство? Мишо от някакъв чат питат хората, Жоро Лудия пита. Ама каза ли, че е почнал? Ми ако е 10:30, е почнал. Ми не е в 10:30. В момента е да, 10:40. Не е в 10:30. То беше как с една точна фраза. Тук се сбиете след малко. Еми, грозно е, грозно е това, което се случва, но има и такива неща. Той сега цели рейнджове да тръгнем да коментираме, не знам дали подходящо. Ето, според мен все пак имаше и доста други фактори, особено ако си наживо, вече някакви лайфтелове, хора, чичо, мако. Прекалено много фактори има, за да кажем да, ми да, че... нещо точно определено. Прекалено много неща зависи това, така че да кажеш, нали... колко турнира си изиграл тази година? Не знам. Много? Малко. Много малко. Не, но малко. А-а. Както казах, играя 3 пъти седмично, максимум. Може би... Тоест, спрямо миналата година, тази година ти е по-слабо, да кажем. Не, всъщност миналата година въобще не бях играл до този етап от годината, така че е по-добре. Последните 10 години играваш си Nokia по принцип. Не, миналата година пътувах първите 3 месеца от годината, затова играех по-малко. Къде ходи? Че беше едно хубаво място, доколко си спомням. Южна Америка. Както там, къде се лети? Не ми сериозно, не съм ходил още там. Да ми хареса ме, да. Аз да, даже знам, че планираш тази по-дълъг престой там. Ами още не е 100%, точно колко дълъг ще бъде, защото ми е еднопосочен билет. Да, бе, то това се определя. Но все пак преди не беше 3 месеца, така че може да не е по-дълъг. А ти там игра ли покер? Или беше изцяло почивка? На живо не е. Не, онлайн но... поиграх, но не е много. 2 пъти седмично играх. И като цяло беше малко по-трудно, защото все пак докато се аклиматизирам, разбера режима. Ами трудно сега. Я да видим, че много оценяваш нещо да разконцентрираме. 3 мегабита. А къде е шоутбокса? Не знам за своя време, може би трябваше да платя по-скоро. С соле, какво? Мислях да платя, може би трябваше да платя. Тук някакви уникални карти ти идват непрекъснато. Той при смо да го маха за чата всички. Е, той турник е много хубав, в принцип. Сънди чалендж в сумиците. Това е големим, да, той е много хубаво. И аз съм с такива впечатления. Той е направо отличен тропен. Той е понякога е такъв, стоя и нищо не се случва 3 часа и изведнъж ми подаряват 30 000 чипа от нищото. За 3 ръце. Той ми се е случило много пъти. Той е със един рибай, нали? Да. Ти си го правиш рибая, независимо от всичко, нали? Той е 5 плюс 5. Понякога не го правя, не знам. Повечето пъти започвам с злоя на пал. То може би така не е, бе. А може и да се изчака. Това сега не знам какво прави Лидва тук, но... ще му дам кредит, като за първи път. Що до Лидва, той не е ли опен? Той отвори ти колон от тона. Той е лимна, бе, момче. Я виж ръката. Я виж, нещо не ти дяма, бе. Лимп на 30.
Его е пак. А, да, той е просто си има стратегия. Скучно ми е на една маса. Не ми не дей гад тогава. Нищо не се случва интересно. Той при мен не се случва нищо интересно. Малко сме застой. Аз отпаднах преди. Колко човека... 27-ми. Колко човека смениш? Къде? На клона? 130. То бяхме стигнали почти 150, обаче като заби там стрима. То даже като има пауза ти предлагам просто да не крием екрана и да се спи. Просто ще митваме микрофона, за да не... Че да не дравим. Не, това е гадна ръка. Май ще фърля на пава аз. Ами... Може да сме и дровен гет като нищо. Никога не сме дровен гет. Бихте ли говорили повече за това, което се случва на екрана? Бихме. Обясни им сега за тази ръка, дето е фолма с 8 и 10. После 10 отваряме стандартно, почна 2 и си бетваме. Има няма шанс да фолднат и двамата. В смисъл не е някакъв супер добър, но не очакваме да ни рейзнат толкова често. Особено този, който е точно след нас, не би трябвало да ни рейзва. Предположение, че има човек отзад. И като цяло имаме и backdoor flush. Така че на търна дори да пада някаква спатия можем да влезем all-in или да всъщност няма да влизаме all-in, но ще блофираме и може да откажем опонента, ако ни платил с вале някакво или някакъв flush draw от флопа, нещо подобно. Така че бетваме на флопа и човека ни рейзва до 1000, което е доста неприятно. Човека беше защит... къде остана той всъщност? Ето го, 11-5 за 60 ръце. Защити статистики. И тук е ясно, че има някаква силна ръка, като лошото е, че в този рейндж от силни ръце влиза и дама и 10. Което означава, че може да сме да чакаме всъщност нищо, да сме долинг дед. Дама за сплит. И да чакаме дама за сплит. И просто в тези ситуации не си струва да продължим. Това нещо усети слабост в тебе. Което е? Е, ти и бета го човек. Това е добър. Горе с попи 5 читът, мисля, че беше стандартен по това. Ако някой иска обяснение за тази ръка. От катов, да. Иначе преди това с Сой 7 също беше стандартен. От бутона бутнахме. Като малкият блинд беше с 14 блинда всъщност. Но големия блинд е с 13, няма и 13. И тази ръка си е all-in. Всяко е особено с неговен. Като в един момент е по-добре да рейзваме и да плащаме, ако някой ги бутне. При на сой 10 със сигурност ще бъде малко по-добре да рейзнем, отколкото да влизаме директно. Но да, и следващата ръка по пипете 9 блинда от като. Бет слайдер в бутоните става, защо не ги ползваш? И в ранните фази на турнира не е ли по-добре да бетваш 2,5, отколкото 2? Значи аз бетвам 2,5 по повечето пъти. А другите... Иначе слайдерите не ги ползвам, защото в Старс обикновено играя 2 турнира в неделя. И не съм имал идея да си къстамайзвам Старса толкова много, така да кажем. То главно играе милиона. Когато играе в Старс. Не е лошо.
Ето там съм дълго и добре, мисля, че не съм вътре от него. Имам топ 100 на скоро класиране, 17 всъщност, което беше неприятно. 17? Това е от тези най-гадното. Ще седяваш до края. Най-гадно е 10, 11, 12, може би, но пак там пък вземаш двойно повече пари, отколкото. 17 е гадно, да, доста гадно. На мен поне ми беше доста гадно. Аз мисля, че всичко в последни 2-3 маси да отпадне, ще стане ужасно. Също ужасно да бълнеш финална маса, защото там 5 джъмповете вече са някакви пократителни. Удовлетворен ли си от постигнатото през тези 2 години, които не си играл толкова много? Да, доста съм доволен. И то голяма част от това задоволство идва от факта, че дадох доста уроци през тези години. Имам някои доста успешни ученици. И един от тях го стейквам от известно време, като и той ми е спечелил добра сума пари за това време. И не съм изоставил играта си, работя върху нея. Така че съм удовлетворен, да. Айде ми сега тези две дами. Аз специално дойдох да ги видя. Там ще ги гледам. Айде, викаме. Айде, ще гледаме, ще викаме за... Но то няма нужда да викаме. Чакай да му плати, да плати първо. Айде. Аре. Айде! Айде, давай! Айде! Айде! Дама! Е, чакай бе! Дама! Хоп! Хоп! Е, така бе! Вау бе! Е, така спечел турнири бе! Какво мислиш за тази ръка? Еми така, долу горе стандартът е на Open, нали? Са, ако е флот от тебе, ще комиш ли? 38 чипа. Остава този въпрос към тебе е зададен. И към мен. Добре, към тебе за него. Боже. Смяташ ли, че има фактори в играта, в които нямаш абсолютно никакво влияние? Както зографа каза, да ти пушат цигари на лайф. Е, това е специална зографа, имаш влияние върху него. После не играеш в такива казина. Иначе, сигурно има такива фактори. Нямаш абсолютно никакво влияние. Ами, не знам. То върху всяко нещо може би имаш някакво влияние. Метеорит може би нямаш да кажем, наистина. Ако падне да прасне от някъде. Но говорим сега реално, върху интернет имаш влияние, може имаш резервен, върху тока, дори ако имаш желание, можеш да измислиш вариант, който ти пречи, реално. На лаптоп. Това е един вариант. Че имаш 2 часа още допълнителни. Които ти стигат винаги. Да, ако повече от 2 часа няма интернет, значи нещо не е наред. Може би метеорита идва. Ако някой те дразни на лайв, може да имаш слушалки да си ги сложиш. Може би винаги има някакво измъкване. Нещо интернет е за това. Сега е ясно, че върху късмета няма жилянки. При мен работи добре. Казвам му лаптопа. Жилото дел трябва да плащат някакви пари. И то огромен 3-бет хом. С повече 3-8. Ах ти кипен. Нъц, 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 нъц. О, нъц. Но нямам стага. Е, нищо бе, от тук на карта бе върху, по-малко. Йо.
Сега няма смисъл да резваме този бордо позиция, нямаме стако, 2500 имаме сам. Той ти бетва копа. Да резвам, че е обзето безмислено. Докато трябва като платим, само може да имаме валет, дама, дама и 10, някаква подобна ръка. Като резвам презентирана, обзето само силни ръце сякаш. И сега той втория залог ми говори, че той ще плаща овен. Доста висок залог. Мисля, че е готов да плати овен. И смятам да го проверя доста бързо. Какъв проблем да кълнеш? Няма проблем. Може би проблема е, ако има попи 10 и падне асоната на ривъра, да чек фолдне, да кажем. Нали? Има добре, подобни варианти. Добре, 10 блинд, 9 ровин, ти му плащаш свой топ, си го стандартно. Абсолютно. Сега си холдваш. Той има свой дама, естествено. Той някой друг дама, нали? Аз не мисля, че той е българ ли този? Ето, видяхте? Свой дама, холдваме си. Холд. То беше ясно. Видяхте колко са? 24%. Да, колко? 24. 30. Иде почивката, в която ще биеме... Ще мютнем микрофон. Ще помня добър филм в тази ръка, нали? Сто мисля, окей. Може да имаме и дама. Мисля, че така презентираме дама. С това 900. Ще го фолдим от някаква петица или някаква слаба седмица, нещо подобно. И дойде време за почивката. И идваме след малко.
Върнахме се, отново сме в играта. Чивката остава се малко по-дълга. И е синхронизирана. Бигът 162 так му започна. И това ще бъде последният турник за днес, който ще запиша. Аз съм ли супер сон? Общо взето за момента имаме надежди главно на този ход на 75, където движа се 16 от 640 човека. Тогава тъй като говориш, не знам дали се чувам и аз. Чува се. Видяхте, че потренира малко в чипката. Тебе да кажеш, защото е интересно. Така освежаваш ли се, кога ти е това? Освежавам се, да, малко да си развижа кръвта така. Да. То човек като седи дълго време. Помпаш малко кръвно. Направи 120 лице. 250 клека и 600 корен. То се знаеш, става. Излезах му плочки на главата. Постана с това, дето ви казах. Кое? Слити? Да, извиняй. Стога. Микрофонът е идеален, чувате се супер. Ано е. Не, да джабът. Да, е моя. Мислиме да останем с този микрофон. Хубав е. Някакви въпроси има ли там от почивка за лицензия? Имаше въпрос точно преди почивката, само да видя. Наистина ли смяташ те, че подобни викани, освен защото оказват влияние? Ами, не знам, аз като викам повече излиза. Не, то е ясно, че е за шоуто. Не знам. Хората си... Аз по-скоро ще кажа не. Не знам. Въпреки, че нали, не съм 100%. Позитивно мислене, нещо, насочваш енергия. Нямам такива сили, честно казвам. Не е лошо да вярваш пък в такова нещо. Не виждам как ще ти попречи пък. Шум ти помага, а? На Сол Дама, приличен хоп. Не е много лошо. Има и по-хоп. На фоба чекна, те всички чекнаха нещо. Някаква мисъл по тази ръка, имаше ли всичко стандарт? Няма го много голяма мисъл. Залагаме на тръгна, може да заложа малко повече. Два фоба ждава долу. И чакаме някой да ни плати, направим голям залог на гръм. На соя по-бъдна гаси на стъгата. Опа. А, два попа, е. Точно където ни трябват. Точно, да. Е, ма ти там с много голям стак стана. Няма само да блъснем, бе. Това е тук, може би трябва да ги слова приема, примерно. Тъй които не са много дълбоки. И когато някой рейзен от рано от голям вин, показва прекалено голяма сила, когато го триветна. Той ще ти обмислиш кол. Обмислям и кол. Той е доста. Тай човек, но не е за много игри, да. РЛЦ. Може би е кол ситуацията. Това кол, както се вижда, ще го оплаши ли него? Най-вероятно ще чек колне. Не
бедна. Не бедна, значи не ще бедна. Е мой. Тя покер е по-сега. Аржентина е човека. Говори ли ти нещо това? Говори ли, че май са фърли. Те само на три мъки, бе. Е, честно казвам, не виждам какво взема Валю. И обзвето се надявам да чекнат. Ако пет не май се фърля. Което е тъпо. И сега казва ли 9 дизайн или трябва да бавям? Това е доста... 5, 120. Доста голям бет, не? Явно може да се оплене от десятка да е чекна от задна фулбора. Друго какво? Две щитици. То аз не виждам буф какъв има ли? Yes. Не мога yeah, да... Няма много буфове. Не мога да сетя за буф какъв има. Предполагам, че има някакви въпроси по тази ръка. Чакаме, помним я. Той единствен въпрос за мен е дали трябва да ги гейзнем преди фолк. И мисля, че е доста добър въпрос. Аз не съм сигурен за отговора. Така, тук е този шегофолк бетваме на блъв явно. На агресивния гостак. Кофти за него е, че ако иска да рискува от тук нататък, трябва да влиза овин с тези стакове. Да. Той е доста агресивен. Смятам, че ще три бетва достатъчно там. Загавка, смилжаме се. Трябва да съм сериозен. Тук чекваш ли време на времето? Да, чуди се това. Интересно е между другото. Защото може да се предавам, ако нямам нищо. Примерно някакъв буф и този борд пада. Защо пък да не се предавам, ако съм буфирал? Мога да пробвам. Е, изглежда също, че имаш свой поп с пика в тях. Е, някаква е върната като карта. Що бе, той с карата не е чак толкова. Тъпо е да е, но... Сега тук ще бетваме ли? Ще бетваме. Или ще го трапваме така на света? Така не го трапваме, той няма тръгна на буфирата. Ако... Надявам се да има СО. И да плати. Още взето. Той че реално ще стане да чекнем два пъти на този борд и да тръгнем на буфира. После причина, че на фопа очаква да имаме СО, когато чекнем и на тръгна, когато чекнем пак, що пък да нямаме все още СО. Това на СО и дама някакво, с пика или било то и без пика може би да ги. Но е доста добър шанс да имаме СО все още, когато чекнем така два пъти. Или пък ако нямаме, имаме някакъв буф, който няма СО, най-вероятно сме щели да блофираме на тръгна. Или на фо. И съответно малко странно става да нямаме ръка никаква, като чекнем два пъти. Затова ако някой малко помисли шега, че сигурно няма да блофира често. А пък ако има СО, може и да чекне отзад. Не ясно дали ще си го заложи. Пък дори да го заложи, какво правим? Чековаме ли? Или чекрейзваме? Как ще вземем вара? Ако чековаме, може да чекне отзад на вива. Отговарям писменно на някакви въпроси, защото сме ги говорили вече няколко пъти. Добре. Така, тук този невероятно се прави на хитрец с този мингейс от първа. В смисъл има голям шанс да си има ръка, която мисли да я пушва, обаче така да се направи на по-силен. Или случайно, ако не забележим. Бях правил едно видео на времето за подобни изпълнения, че аз също ги правя.
Защото понякога хората, като играят повече маси, може да не забележат, че си минрейзнал, пък всъщност нямаш стак. Да. И това също върви, като имаш 3 блинда или 4 блинда на някакъв подобен стак, почти винаги ще минрейзна, вместо да ги вкарвам all-in тези 3 блинда. И сега този мит, този трябва да се стакнем срещу тези опонент. Резваме така, че все пак да си позволим да фолднем срещу бутона, ако реши нещо да изкара. Срещу него ще трябва да си фолднем. Тук ще се налага да играем меч. За нецензурни думи. Какво? Какво написва? Това някак да дебил. Това да играеш турнири си е бая тегово. Напълно сме съгласни всички с това твърдение, да не е лесно. Но всъщност има човека. Всъщност човека си още не се е правил. Mm-hmm. Но обаче това, и ние не се правим. И ние не се правим, ние си имаме. И така. Ами така е добре, ако не върви само на един турнир, на другите може... И на тях да не върви. И пъде така става. Нека не се ограничаваме. Но да, в турнирите го има това, че може да си мисли, че ти върви навсякъде, но навсякъде като загубиш по един флип, или съответно по два флипа, си отпадаш от всякъде. И наистина, за да ти върви, трябва на един турник да ти вържи на макс. Което може да не стане за доста дълг период от време. Сега малко стана с тия стакъл, защото човек е доста защита да стакам с тия дам. Тия хора вече се... Ще ви се бин. Няма с 10-8. Бъсна? Сетна. И двата? Да. Да, ще трябва да направим. Две дами ми е малко неприятно да се стаквам, но стаквайте се такива, че трябва. Две валета си имаш шанс да платя само. Две валета си колко? Човек е доста защита. Може да видиш дали някой има на 2000 в предната позиция. Да съобщим. Ето го Башко пише. Маска, това виж какъв аватар има. Кой? Кой е с аватар? За кой говорите? Не знам, вие се познавате. Трябва да го виднеш. Няма. В смисъл играм. Може би за Марко Зевол ли говори? Той има някакъв стане аватар. На някакъв чичак. А? Да. И как си метне Поповете, той беше с валета или най-много дами. За 3-5 съм с Поповете, казва Башков. Да, да, то аз пак повтарям, че не е ясно там какво е. Може да е 3-5 просто. Работата е там, че той е съсредоточен на тайт рейндж. И може би ще се стакне често преди флопа. От тази гледна точка може да е било по-скоро 3-5. Иначе това никого той не знае. Забалете, дами. То е нормално да го сложиш на това, дето единственото, което биеш. Но всъщност няма да го играе така, така или иначе. Забалете, дами, става. Може би точно задава каста, говорите ставаше дума за някакъв аватар. Че е с някакъв чичо за аватар. Да, бе, може би. Да, и че, се, и, че чичо сите винаги имат са. Тази грешна става. Някакъв път има ти усмици. Трябва тук ще продължим да го фирме, човека може да има сой, вале, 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 поп, някаква десятка също, като да фабри. И сме с опаненето. Който излезе? Който излезе на опаненето. Какъв бет мислиш, че е оптимален да го бутнеш целия или... Не, целия няма да го бутна никога.
Една трета. Една трета също няма смисъл. Обзето нещо около половината под се смислява за Ветна. Не му ли застрашаваш така, майка? За Соба не го застрашавам със сигурност. Да, не говоря, че с Халко така бая ще се замисли, че иначе оставя къс. Е, не, че ти викаш една трета. Ми една трета, нали? Явно и половин ще колне. Той си има по-бидеса този. Не по-бидавам. Даже доста по-силен, тук може и Овен да потори. Евентуално. Евентуално, резултатът. Съответно. Но иначе ако гледаме целия момент, може би около 40% беше оптимална. Също с по-повеле не знам да не му влиза в рейнджа, като се взема. Сега съм не целия да го фолдна от по-повеле. То де факто какво остава? Това е интересно. Поп и 10. Не ударих джекпот. Поп и дама. Някаква дама. Валей дама, валей 10, нещо подобно може да пути. Сесой 9. Не, той... Бетнаха на фоп. Бетнах на фопа, той кона. Да. Тук така както си очевидно се продължаваме. Той е тези 12. Аз как не съм играл в смисъл от много време ми е... Помислих дали да чекна той, но ми хареса много. Иначе... За повете все още не знам. Може и е било 3 бет по-скоро. Иначе след това по е стандартна ръка. Има някакъв, то даже не е като въпрос ми, че преди си с са... на сол 10-10 си бетна, сега слоуваш, но то мисля, че това си е зависимост от ситуацията и няма как да се обсъди кой знае колко. Не мога да видя паралела, често казвам. Ми, че един път с моста ръка слоуваш, друг път ама, агресивно, но то е много малко. Аса на сол 10-10 го сравняваме с попове на 10-10 хикс, така ли? Аз това ще я питам, защото малко странно сравнение. Просто не мога да видя точно каква база на сравнение. За да все пак да го коментирам. Тогава повече няма да задавам въпрос. Ти ги задавай, ма ги мисля и първо. Не знам, ама майче ще ми дава контрол над мишката и заднъж рязко мога да отпаднеш. Вложи някаква мисъл тези две на време. Сега тук сме чек-чек на фолба, човека бедна на тръгна, трябва да платим 160 и сега обзето трябва да чекнем отзад и се надяваме, че бим. Нещо да търсиш Валю, има ли? Не, Валю не. Най-много някой слаб поп да ни плати по-силна ръка. Той флъш е излезе от тръгзина. Зорав просто, че своите турнири сгънах скоропостижно. И сега ще наблюдавам спирита по-скъсо. След тук си Ваня бетваме седмиците. Чек сме на фопа и на тъгна. И ясно, чакаме избивката. Най-голата ръка. А той и те хоп турнирите, те си бая бърта лежка. Той се будат и два играта, нали? Точно това също. Хоп 75 игра. А не, да хотър 75. Не, хоп 75. Беше в събута. А, то беше в събута. Да, беше 50 000, в събута е 50 хиляди, сега е 100 хиляди. Сега е двойно. А те само 400 човека остават ли? Къде го четеш там? А, да. Там сме много реално. Поп и 7, обмисляхме ли нещо или... Аз тук обмислям фолд за свои 2. На фолда беднах срещу 3 ме. И сега натъгна, чекваме и опонента ми залага. Тук бъфовете са на 7 и 8 според мен. Сютър. На някакъв флуш до. И... Да. Като е тръгнал. Какъв, например?
Сой нещо. Баш от хиле играеш ли турнири, бе? С купове, ивенти... Играе. То ясно, че играе. Даже и беше днеска в... Не днеска, ми... Вчера беше в казиното. А той кой спечели там в казиното? Нашия репортер, защо не е информирал нещо? Нашия репортер... Може и да не е информирал на друг сайт. Ние флип загуба. Флипнахме? Да. С тройки. Победителя... Не в нашата игра. Малък. А, той пич на живота играеш в игра. Той е българин ли? Не. Той е испанец. Май не е испанец. Но тук с 105 е колос този спорт. Защото сме на бъба близо, то ще ги бута доста тайци. Може и кол да е, това ама ще го фърля. Може би е по-скоро кол даже. Като имам предвид, като казвам кол, имам предвид Олвин с този стак. Използвам, че няма ръце и набързо ще покажем кой е победител в турнира. Не знам дали някой го познава, някой пич. Аз играх с него в събота цял ден на една маса, играеше добре между другото. Кой той? Кой той е този? Този спечелил турнира. Как се казва? Мало. А втори е станал Елвис или трети случай, човек с най-големия стак е станал трети. Както при последния апдейт. Така че размера не е всичко. Ти момче нещо явно не гледа добре ситуацията или просто не ги разбира според мен. Единствената странно отиграване с голям чифт беше с поповете всъщност, където соло плейнахме, което беше неясно. Иначе за другите ситуации не виждам какво странно е видял по-скоро. Че си бетваме асап на 110-10 с флъш дроу, или че не искаме да се стакнем с 100 блинда с дами плейфо, или че чекваме попове, при положение, че сме ги слоуплейнали преди флопа и е стандартно да ги чекнем. Просто не виждам идеята на въпроса на Gamble в Live, точно какво има предвид. Но аз и предния път му казах да поясни точно какво има предвид. Но така не. Вече прекалено много коментирахме това май. Да, също. Мисъл, стига толкова. А аз мисля, че много задълбахме в тази ръка, но вече има нещо лошо, не? Не, то някога да задълбаваме. Въпросът е дали трябва да трибетнем при ни попа. Аз мисля, че и двете са... И по-скоро съм склонен... По-скоро съм склонен да мисля, че съм допуснал грешка, отколкото не. Сега тук тези дами са доста... Охо, това ние сме с 12 блиндъри, го опитваме. Къде ги видя 12 блиндъри с дамите? А, тези ли? Аз викам другите дами, човек. Не бе. Чак до толкова мога да смятам. Този 12 блинда целия. Не сме с 12 блиндъри. А с колко сме? 1500? А. Може да смяташ дълго. Бе, това е 13. То, това сигурно е среден стак на този турнир. Толкова? Ами, да, толкова. 21. В принцип ми са по-скоро 15 блин, нали? 12-15, айде са. Долу, даме на валета. Хол. Давай, вичка. Един път казах хол.
кинето. А сега тук има много някакви хора да бутнат, не има много бомби, което е хубаво. Лошо е, че сме на бомба, не? Няма да бъдат много много. Ние използваме бълбо и берем. Евентуално. Те бават вече. А те бават. 341, 324, да. Еми. А, то с кой да бъде? Според мен е много удобно тук да се поизва и целия. Удобно ли, удобно, няма голямо значение. Да. Дама! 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 Ето виждате, нали, той е покрега, и дай на бъбава някакъв лип се получава. И си опадаме, въпреки че уж имаме големи надежди нещо. Това няма. Е, става едно клипче, си мъсваш. Да. Един клип решава нещата. Защото с този клип или ставаш двойно на средния стак. Да, но дори да го вземеш, пак не е ясно, пак защото не е, пак идват не е други флипове да, после. Просто имаш стак за игра. Да. То между другото, доста често хората, които печелят турнирите, но много рядко им се случва да с турнирния си живот all-in в целия турнир. И всъщност това е печелът. Не знам ли си изразих правилно. Колко по-рядко си all-in с целия си стак турнир, толкова по-добре. Дори да си фаворит. Но то може да е било, защото си има елемент на късмет в него турнир, малко повече да. От началото да кажем. Или в даден момент. Еми да, този това винаги е хубаво като се отвиш от начало, защото просто никога, не е никога, но в началото няма да си... Казвам само, какво беше 10-10 чест, натърна падна девятка, аз заложих и на него нападна седмица, или всъщност натърна падна седмица, а на ривъра падна девятка. 10-10, 6, 7-9. Това специално за мап, чах. Мап, чах. Спопитаваме се да отворя. Гледам защити гача на бутона и на катов. Обзето този само чистната. Долу-горе играе. По-често. Графа не издържа и търси някакви турнири да регва. Но Биг 55 не знам дали сме играли така. Нищо. Не идва. Той е сойвали сме играли. Като сплитнахме. Има и Туитър. Десетките, какво вече? Вижче. Вижче. Какво мислиш за десетките? Ще коня да имам коста. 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 Човек. Ясно, че не е застакване. Сега да бетнеме комич. Но точно това обмислям, мисля да бетна. Не знам колко... То не е лошо. То отзада не би трябвало да има по-добра ръка от твоята. Не би трябвало.
То две варета, много има две варета. Кофтото е, че този другия ма бие. Но всъщност... Да, но, много странно, той пък и той е колно отгоре. Да, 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 той другия има висок чиф, той има дами по ренесанс, този United Kingdom, дето е. От него мога да го изгоня. Ама е проблема малко този. Този може да имам вале или фъждо. Не е изключен. Той е странно какво пласа там, както сега. Добре, да кажем, че няма да тръгвам да го гоня он отгоре. Той и малко ми е спорно дали ще го изгониш. Този бърг чек обаче. Доста бърг чек. И сега ще разберем човек обзето, отгоре какво е. Обзето значи, че няма нищо. И сега примерно на място на това отгоре... С... Той сега има са. Да. Аз не знам дали мога да го фолна, ако ги бутна. Ама все пак на този турнир, където играят 1 милиард маймуни хора, не знам дали да мога да поема такъв риск да го гоня, по положение, че може да ме стапне с два насак. Той ти не репваш много неща. Той няма значение. Сега въпросът е точно каква маймунка ще хвана. Дали ще може да фолни или не. Сега дали репвам или не, понякога няма никакво значение. Срещу играч, който няма да... В смисъл, той има флъш долу, той може да си каже, че има флъш, независимо дали ще го изиграе така или няма да го изиграе така. И няма значение дали го репвам добре или не го репвам добре, има значение, че го има, когато играеш срещу по-слаб играч. А между другото, вече не знам дали да отговарям на Gambler for Life. Мисля да спра. Ако иска някой друг да отговори, не знам от вас. Не, това просто тази ситуация вече не... Ми, доста е разискахме. Минахме. Жалко, че отпаднахме на бълва на първия по-дип турнир. Жалко. Мене ми е тъжко. Играли сме добро. Не имали сме шанс. Нека ги имам. Те оставащи като гледам са далеч от парите. Никога не сме далеч от парите. Къде ще има новата зала? Тук е Limp Pot, може да пробваме с Pop 2 да вземем ръката на флопа. След като плати на флопа, тази семица не ми харесва. Ще трябва да чекам. За тази ръка специално си я спомням, мога да ти обясня каква е идеята. Говорим за SO POP 3 и SO 7, която визираш. Просто от доста опит, който съм придобил, плащайки в подобни ситуации. Знам, че обикновено хората, когато са чекнали на две улици, ако са решили да се предадат, чекват и на третата. И сега в момента, в който той изведнъж му бета на ривъра, по-съм склонен да мисля, че по-скоро би имал някакъв поп, отколкото че има блъв. И това се базира главно на някакъв опит, не на факта, че не е възможно да има някой блъв в подобна ситуация. Просто блъфират по-рядко, отколкото трябва. И много по-често би ми показал поп, отколкото блъв. И аз и по време на играта си казах, че този фолд не е нещо, да кажеш, стандартен или лесен, или каквото и да било нещо подобно. Всъщност е доста тънък. И това да слагам опонентите на най-лошото, в смисъл, един професионален играч, никой не може да го направи това. Слагаш опонентите на рейндж, мислиш за рейндж от ръце, които може да имат и се базираш на собствения си опит в
какво би направил един средностатистически играч в дадена ситуация. Нали, просто е така, штрак, той има поп, форма. Разбира се, че не се прави така. Имаме си петички, чакаме си сетчи. Чакаме сетчи, се надяваме да влезе. Тупер! Вместо сет. Дете на зографа калкулатор. Той си има калкулатор. На телефона. Когато казвам, че може да има вале, навале, вале, 6, не казвам, че това му е рейнджа. Казвам, че има възможност да има вале, също има възможност да има и flush draw. И са една немалка част от рейнджа. Но иначе ние на фопа си го слагаме, че го бием по-често, отколкото не е. Тази ли? Не бе, тук с 40 блайнд на срегна е много ясно. Поякото ли нещо? Викаш ще влезнеш, ще ги бутне и ще си хоп. И 40 блинда, така ще ги бутнеш. Ще бутам 40 блинда. Той средният 14 е втора ръка си среден. Ай, че ти. Що? Един, че то явно мога да видя на някой случайен зрител точно какъв проблем би могъл да има. Защото все пак повече ситуации ги форнахме и не видяхме какво има противника. Но точно това всъщност е трудното, когато играеш покер. Всъщност, когато фолдваш, ти не разбираш какво има противника. Не знаеш. И в един момент обаче достигаш до такава фаза в играта си, в която знаеш, че трябва да фолдваш, просто фолдваш. Без да те интересува всъщност какво има противника точно в конкретната ръка. А не от любопитство да плащаш. Край. И всъщност да правиш губещи колове в дългосрочен план. Той в някои случаи не ти трябва да знаеш по едно за ситуация. Просто когато е правилен, фолда е правилен. В смисъл няма значение. Пълно ръката с два попа на ривъра беше лесен фолд, по простата причина, че опонента няма какви буфове да има. Няма каква ръка да изиграе по този начин, да плати на търна и на ривъра да блофира. И в смисъл това е достатъчно за нас. И макар нашата ръка да е била силна, ние трябва да гледаме все пак какво има и на борда. Имали сме два попа, обаче бити сме. Трябва да се хвърлим. А и то любопитното е, че борда доста повече би трябвало да удря нашия рейндж, колкото неговия. И факта, че плаща търна и бетва ривъра, според мен е... говори, че човек си имал ръка. Стоп и 10, какво стана? Рейс и той е с Ахан. Тук мислим е кол и най-вероятно ще е сравнително кол. Може би ще е кол по-скоро. Много играчи биха платили без да се замислят други. Между другото, защото 3000 плащаме, долу ще станат около 9000. Демек ни дава 33% с поп и 10. Тук понякога ще опадаме на някакъв много гаден капан, ще ни платят с две валета от цвят понякога, с сой дама. Но като цяло срещу рейнджа на опонента сигурно ще имаме нещо от сорта на 36-7%, кола ще е положителен. Но често казвам, не обичам да плащам твърде често в подобна ситуация. Но малко по-силна ръка, по-проре, сютът ще платя, поп и дама, някаква подобна ръка. Често казвам, не харесвам, когато някои играчи в подобни ситуации винаги плащат, така че. Без да се замислят, рискуват и де-факто така внасят много допълнителна вариация в играта си. С ситуации, които всъщност са close, не са някакви супер лесни. Много хора също се бъркат. Много хора също се бъркат, че, както казах по-рано, има даден процент, сметнали са, имаме го този процент, толкова ни трябва, плащаме. Чакай малко е човек, ти имаш този процент, но всъщност ръка да ти е на нулата. Де факто дали ще платиш или ще фолднеш, едно и също. Когато процентът ти е точно толкова. Или дори има 1% плюс или минус някъде, ако сме около нулата,
Много хора си мислят, трябва да платим, значи. Имаме го по цената, ще плащаме. И това е една от най-честите грешки, които правят средно добрите играчи в покер. Смятат, че като имат по цената, трябва винаги да платят. Което всъщност е доста абсурдно според мен. При положение, че фолда и кола ни донасят едно и също евро, но ако винаги плащаме в подобни ситуации, вариацията ни скача до небесата. И единствените варианти, в които бих платил, е на турнир, в който всъщност смятам, че съм underdog и съм по-слаб играч от останалите в турнира. И да, случвало ми се, когато играех на World Poker Tour турнира в Вегас, ми се случи, че бях на маса, в която наистина смятах, че съм underdog. И на тази маса бих поел малко по-големи рискове, бих винаги плащал, когато съм на нулата, в простата причина, че по-слабия играч за него е по-голяма оферта да се възползва от късмета, който може да има и от вариацията, отколкото за един по-силен играч. И обзето винаги, когато смятате, че сте по-силни в даден турнир, и то се надявам да играете главно такива турнири, гледайте да фолвате в подобна ситуация. Понякога ще стигнете на някоя финална маса, но играете някакъв мултитейбъл турнир в Старса, изведнъж стигате финална маса и смятате, че там наистина има много добри играчи, които ви превъзхождат. Надявам се все пак да може да пренебрегнете егото и да го оцените правилно това нещо. В такива ситуации може да се поемат по-големи рискове. Защото все пак с игра едва ли смятате, че ще постигнете някакъв толкова добър резултат. Какво ще кажеш ти? Аз тук без да искам открих една маса на турнира на 27-доларови турнир, на която са Варна трейдера и Валери друг. Да, и много е смешно как е възможно на турнир, в който има 15 000 човека да се паднат точно един до друг. Не ми е чудо. Е, то реално като има 100 българи, защото не е толкова, не е толкова шанс. Да, ама все пак не е много голям шанс. Ако не беше отпаднал, ти можеш да се паднеш. Не, аз съм на това, а той беше навътре. А, не, извинявай, следващо. Вижте, аз отпаднах. Не отпаднах високо вдигната глава. Той сега често казвам, не знам с този бед какво иска да посигна. 250 в 840. Чуди се дали на него чия кейс надали. С тия стакъв. Изглежда му слава ръка. Той е странно, защото ако чек колна... Да, се доверя на bet size reader все пак. Тук най-силното, което ще бетна така е валей 10. И малко кофти, че ако чек колна, натърна ще чекне отзад често и все пак асо поп или дама, дори врага пада сравнително често. Така че топъка не си защитим ръката и да вземе веднага. Сега, Федири, какво мислите? Аз принципно предавам въпросите на там. Добре, човек, той почна да ми дава съвети вече. Не, това е нормално за Twitch-а. Аз не ли предупредих също. Ще ти говорят много, много неща, ще ти говорят. Не, смисъл, викам, че и той по-много ми е виждал чудовища. Все едно аз гледам чудовища. Аз така го смисъл, не, бе, как да го разбере това? Обсъждаме си някакви неща. Аз лично се доверявам на преценката на спирите, просто защото сигурно са по-опитен турнирен играч от мен. А всъщност за ръката с поповете абсолютно ми хареса как е изигра. Мисля, че окей да чекфолднем ривъра. Никакъв проблем не е. Ако за друга ръка става дума, трябва да ми каже. То защото... става цяло някаква дискусия, че, че едва, е много волна, не, едва ли не всяка ръка очакваме най-лошото. Не, ние не очакваме най-лошото, обаче ние имаме ръце, които са просто слаби и не стават да продължим с тях. Аз поне това такива са ми причините. И там дамите на Со Поп 7-7 Поп или какво беше там? Какво беше горда? Со Поп 7
Серем Асо. Асото са Перна и Пилно двойка. Да, не мисля, че някакво изобщо, че е грешка да си фолднем на Ривъра също. То просто има някакви ситуации, в които не си заслужава да даваш те чипове при положение, че имат далеч по-доходни. Не знам. Аз лично ги избягвам, когато мога някакво. Аз мисля, че точно той спирит за това отгоре, че много често има ситуации, в които е по-добре да... Ако мислиш, че ти е... Чакай, че има една метода. Ще кажа за две минути, че отговоря на въпроса за Южна Америка. Ходих в Доминиканска република за един месец и в Еквадор за два месеца бях. Регулациите на двете места са... не са регулирани нещата. Може да са играе покер от тези страни. Цените са много добри. Примерно петрола, бензина, дизел, всичко е 5-6 пъти по-евтино от България в Еквадор, което доста ме беше изненадало, когато пристигнах. Всъщност аз не бях получил добре тези неща специално, но като отидох, видях някаква цена, която беше примерно 80 цента или 90 цента и си викам, аз той два пъти по-евтино от България. И питах, нали, жената, и тя вика, да, 80 цента за галон. Викам, какво? За галон ли? И се оказа, че всъщност един галон е 4 литра. И се оказа всъщност около 7 пъти по-евтин. Отколкото в България. Взяли в сак на баща. Лехи туби с бензин. Да, това тук е интересно между другото. С две дами. Прея фолкро беше екна, рейд кол. Ние сме рейзъри. И човека ги бута първи. Много интересно. Това между другото много често го правят с поп, но го правят и с флъждрол винаги. С вале ще е малко странно, но всъщност може да покаже и 5 и 6. Цяло е кол това. Но е тъп. Рефлоп той е лимп колна, така ли? Рефлоп лимп колна ли? Как е екшен шото? Той е утре. Той е доста готна линия, Лим Колшов. 20 блайна ли? Мисля, че останах с добри впечатления от Южна Америка. Научих испански. А ти там го научи или преди това си знаеш? Главно там. Мисля, че този боб съзнаят със си водоник. Доколкото разбрах. То очевидно трябва да съзнаят, за да сложи то само така. Това нали си го виждал по сега? А, видях го това отаване в Лана, бе. Кое? Горе, ето го бе, на аватар. Кои са на спирите любимите покери играчи? Какво го правим, най-го бутаме. Малък блинт, активен играч, Коста Рик. Бигър? Заби? Заби? 200. Само че ти не бива заби. Заби ли? Към си във ви, бе? Се реконектам. Чакам да се реконектам. Интересно, че е така прави. Освен да го затвориш, прави го пуснеш. Аз да го затворя? Да, ти им вир. И аз ще го рестартирам. Ние ще се обърнем, а? Аз го затворих и кана се стои черен все още. Мене също не е трудно. Малък технически проблем отново.
А не тръгна. Само че този път паролата е друга. 2-2-2-3. Не, я казвай така, ще ти се вържат хиляди хора. Ще се вържат някакви хора. Те ще видят ли номер? Виждат го, той ли го изкарал на екрана. Ами дай да го регистратираме. Не, просто много хора. Долу, където е пърсвано пасо, дограф напиши, просто ти някаква ела да бъдеш. Чакай, натисни клиент. Готово, да. Чакай, аз ще се изгледам. И сме обратно в екшена. Така е, какво фекът е? Става, е. Постоянно си хвърли таймбанката, защото ги гадат. Какво смислите, що паузира турнира, ако ще ми кажа? Кое? Чудих се, защо е паузирал турнира. Пак ти, бе. Оба! Останаха ни 4 турнира. Продължаваме напред. Това на мене винаги ми е било едно от най-тегавите неща в турнирите, че може да си играеш по 20 турнира неделя и да не кешиш нито един от тях. Не е особено рядко срещано явление. Срещу доста често. И... Не случайно има една приказка нулева неделя или плюсова неделя? Не е най-якото ми. Не, до 800 го резвам този. Дето плаща. Въпреки това тук съм фолдвал в подобни ситуации. Първо на той борт, ако няма фолдвала, съм фолдвал със сигурност. Битков шов. Е това без фолдвала съм фолдвал. Няма и доста фолдвала, тук в смисъл доста неща, които биеш. Да, бе, да, ако няма фолдвала, долу ще фолдва на същата ситуация. Просто прекалено че съм виждал поп така как играе, а вале не го играе така. Мисля, гласа на опита е тук. И че фолдвала, като има, не знам дали има някакъв фолдвал. По-скоро няма. Мурман е едно. Къде е Мурман? 162. Еми, ето. Единствения, най-беше единствения играч с над колко милиона? 10? 10 ли беше? Да. 10 милиона, ама това не беше уининг, беше... Няма как да е уининг. А какво беше? Профит ли? Не, няма как да е профит. Няма как да е профит, аз мисля, че беше уининг. И това пак, не знам, пак ме звучи някакво стане. Да има 10 милиона профит, също не е. Pocket Five мисля, че го имаш това. Тим Вилбър да си подаряваме време спива, ако ползвате неплатената версия. Това е хай. Ползваме неплатената версия. На колко време някой знае ли? Да знаем на колко време ще преконектваме. Мога да намерим друга програма за шерване. Skype. Да, Skype. Да, ще дължиш добра работа. То сме ставам, че не буфира с 5-6. Иначе в тази ситуация щяхме да мислим за кол. Можеш и да платим. После причина, че тя накъде е такава, че човека дефендва от големия бенд, който играе 32-20, има доста широк рейндж там за дефенд. Чекова на копа. Но търна тук между другото може да беднем понякога. Също такъв играч, който има много широк рейндж, но чека също става. И като падне асото е странно да заложи, защото така не презентира поп много добре. Тоест поп ще чекне на ривера, няма да заложи. И сега идеята е, че презентира само асо, което може да бъде примерно асо и 5, но пак не е ясно асо и 5 дали ще заложи. Малко е нисичко за залог асо и 5. И то какво става всъщност да има? Асо и 4, асо и 2, асо и 10, нещо подобно. И като цяло няма много неща.
А пък всички фъждолове са пропуснали, 5 и 6, някаква подобна ръка също е възможна. Така че тук, ако бетне на ривера, може да платим спокойно. Нали, това е специално ползър за момчето, дето казва, че се страхувам. Не съм видял, че го сигурно правя. Почни ръката, дай да си. Така, пауза. Пауза ли? Пауза ли стана? Почивка 5 минути. 5 минути почивка.
Играта ли сме? Играта сме. Колко време има? А още 3 минути. Давай ти. Аз имам 3 минути точно ти от туалет. Две са, не? Две, да, няма съм бързо. Ти познай ли микрофона? Да, познай го. Пичува, дайте някой друг да задава някакви въпроси, бе. Той между другото Gamer for Life миналия път беше супер активен. Личи си, че има интерес към стрима, защото те гледат 150 човека, но не се задават много въпроси. Нека задават хората. Което е странно. Сет се появи. Здрасти, Сет. На ти учение има пациенти. Кой? Сет. Сет редовно коментира и го включваме, защото той е доста добър. Да. Yeah. Той си взема и 5% или колко?